Ремонта в Слатина е почти готов и сега ще ви покажа как изглежда апартамента. Ето го хола с кухнята. Ето това е кухненската част, като ще бъде геобразна, за тези, които не сте гледали предишните клипове. Тук ще бъде геобразен диван, като има място за най-големия. И тук може да бъде масата, телевизора. Масата може да бъде и тук между кухнята и геобразния диван, ако е по-малък геобразния диван. Ще ви покажа и балкона, как изглежда. Имаме още малко работа да довършим, още сме закачили осветлението тук. Тук вече сме в много завършителната фаза, така че може би още преди много години ще го обявяваме. Ето вратата, тук ще има вграден гардероб с място за пералня и сушилня. Ето да ви покажа и банята. Тук чакаме стъкления параван. Ще се монтира тук мивка, шкафче. Ето и спалнята. И тя е много компактна, добре е направена, таваните, всичко цветове. Всичко сме подготвили, скоро ще слагаме и пердетата, така че ако имате интерес, свържете се с мен. Аз се казвам Красимир Попов от агенция TBS и ви желая хубав ден.